уважаеми зрители. Нашият художествено-гимнастически маратон от Хелзинки завършва с репортаж от финал на ансамбловите съчетания «Шест топки». Първи по жреби – съветския състав, 19900 от първото изпълнение, втора по величина оценка. Отново изящно изпълнен четворен пирует. Момичето, което ни възхити, се нарича... Наричате Лариса Савченкова. Савченкова. Ново име в съветския ансамбъл, а за това, за тази композиция можем да кажем всичко хубаво, което въобще може да се каже за едно ансамблово съчетание. Това е най-чистата десетка, която съветския отбор ще получи в цялото си участие в Хелзинки. Един достоен финал на неговото представяне в Финландската столица. Изключителни качества и на шесте гимнастички, лично присъствие, еднакви като ръст, като телосложение, като степен на спортно-техническа подготовка. Откакто Олга Морозова започна да се занимава с ансамбловото съчетание преди няколко месеца, вече личи една значителна разлика от това, което играеха съветските ансамбли само допреди половин година.